Здравейте и честита нова година на всички! Реших първото ми видео за 2017 да бъде за нови придобивки, тъй като, както знаете, коледните, новогодишните празници са свързани с много подаръци, които всички обичаме, също така и покупки. А за тези, които искат да знаят повече за мен, сега ще ви дам жокер, че аз имах рожден ден на 7 януари и както се досещате, тук имам доста неща за показване. Ако и вие искате да ги видите, останете с мен. И за да не е безкрайно това видео, ще започна веднага с по-обемните неща. Тук в тази кутия, която ми е подарък, искам да отбележа от много специални за мен хора и искам да им благодаря. И това е парфюмът на Кристина Агилера, който ухае прекрасно. Аз вече съм имала парфюмът на Кристина Агилера, само че в друг вариант. И вътре в кутийката има също така душ гел и лосьон за тяло. Сигурна съм, че те също ще ухаят прекрасно, също като парфюма. И следващото нещо, за което аз много се радвам, са ето тези четки, които отново са ми подарък и отново са от много специален за мен човек, който знаеше, че аз искам да имам тези четки. И вече ги имам. И наистина много се радвам. Вижте какви са по-отблизо. Това тук е метално или пластмасово в Rose Gold, а дръжката е много удобна и гумирана. Ето мога да ви покажа и косъмчетата, колко са гъсти и мекички и нямам търпение да ги използвам. Все още не съм ги използвала. Знаете, че сега тези четки са много нашумели. Ето тази, например, ще ми е много удобна за контуриране на носа. Изобщо за руж стават за абсолютно всичко и както вече ви казах, нямам търпение да ги използвам. И сега да видим какво има в чантичката ми. Първото нещо, което ще ви покажа е ето този лосьон на Shiseido, който аз споменах в използвани продукти. Споменах го колко много го обичам и как не мога без него и че отново ще се го купя. Да, ето направих го. Скъпичък е доста, 70 евро, но както ви казах вече не мога без него. Купих си го от Douglas. Тук в Германия, аз живея в Германия, има такава верига магазини Douglas, всъщност парфюмерии, които много обичам. Следващото нещо, което се закупих отново оттам, е ето този околоочен крем на Clinique. Ето така изглежда той. Аз смятам, че грижата около очите е много важна, затова околоочни кремове ползвайте. Тук имам и праймерът на Laura Mercier, който е Oil Free. Аз вече съм го ползвала и си купих още една опаковка от него, защото много ми харесва. От същата парфюмерия, аз основно пазарувам от там или от интернет, си закупих и ликвид липстика на Anastasia Beverly Hills в цвят Vamp, който е доста модерен.
Ето така. Ако искате, мога да ви покажа цвета. На мен много ми харесва. И Brow Wiz, отново на Анастасия Бевърли Хилс, който мисля, че знаете всички. Тук се рисува от тази страна, а това е четчицата. Моят цвят е Dark Brown. Следващото нещо, което искам да ви покажа и искам да кажа, че много се радвам, че ги имам вече, са червилата на Кайли Дженър. Тези Liquid Lipstick, които завършват мат. Закупих си две от тях. Единият е Coco, а другият Court. Ако изобщо ги произнасям правилно. Сега ще ви свочна и от тях. Ето колко прекрасен е този лилавеещ цвят. Ето го и него. Този тук беше на Анастасия Бевърли Хилс, а този на Кайли. И сега веднага ще ви покажа и другия. Той е по-светъл. Обожавам тези нюд цветове, които розовеят. Тези червила си ги поръчах директно от сайта на Кайли. Струваха ми около 50 евро с доставката. Отнеми доста време докато пристигнат, но все пак исках те да си идват от там, където трябва и да са оригинални. Защото, както знаете, има доста имитации на продуктите на Kylie Jenner и не само, изобщо. Затова реших също да закупя една такава имитация, която е доста далеч по-евтина. Мисля, че 2 евро струваше и се я поръчах от eBay. Това червило се казва, мисля, че Dragon и са имитация на Kylie Jenner на червилата. Ако и вие сте любопитни да направим някакво сравнение, напишете ми в коментарите. Тук имам и два ружа на Hourglass. Diffused Head. Ето как изглежда той. Надявам се да виждате. И Luminous Flush. Надявам се правилно да произнасям. Единият руш е по-от към розовата страна, а другият по-оранжево, червеникъв. И вече ги изпробвах и искам да ви кажа, че съм им вече фен. Тук имам една маска за лице, която си закупих от дрогерията DM на Neutrogena, която е Reinigung маска, т.е. почистваща маска, матираща също така кожата и нямам търпение да я изпробвам. Тук имам два продукта от магазина на MAC, които си закупих. И тази палитра се казва Burgundy Times 9. А тази тук, за която мисля, че се радвам малко повече, отколкото за тази в лявата ми ръка, Archie's Girls, която е в прекрасни лилави цветове. Аз много обичам лилавите цветове, сигурно за това ми е по-любима от тази. За тази палитра Burgundy Times 9, в нея, може би сте чували, че се съдържат едни от най-популярните сенки на MAC, Haux, Sketch и така нататък.
Нямам търпение да започна да използвам тези продукти и да правя видеа с тях за вас, приятели. Един продукт на Avon, Arabian Glow. Това са перли, бронзиращи перли, които са много красиви. Аз вече ги използвах и стоят много естествено. Цената е доста добра. И мисля, че всеки може да си ги позволи. Този лип глос на YSL съм го закупила специално за тази палитричка, лилавата на MAC. Мисля, че доста се съвпаднаха. Ето го колко е прекрасно. Сега ще ви слочна и от него. Като говорим за червила, тук имам още едно на Bio, което мирише прекрасно. Отново в нюд, розов тон. Ако не е нюд, значи не съм аз. Тук имам толкова популярният хайлайтер на The Balm Mary Luminizer. Аз имам вече Cindy Luminizer, но реших да се закупя и Mary. И си го поръчах в интернет. И бях малко разочарована като пристигна, защото имаше някаква длъбнатина. Не знам дали виждате тук в средата, но иначе си е окей и също много ми харесва. И тук имам нещо, за което отново много се радвам. Хайлайтерът на Laura Mercier, който аз много харесвам. И тъй като го харесвам изключително много, реших да си закупя цялата палитричка с 4 хайлайтера, която също беше доста скъпичка, около 80 евро. Но аз я исках много и си я закупих. Този вече съм ви го показвала в по-голям вариант. Сега ще ви слочна ето тези 3 цвята тук. Надявам се да виждате колко прекрасни са. И отново нямам търпение да я използвам. Една прекрасна палитра на By Terry, която нямам думи просто за нея. Ето как изглежда. Идва и с четка, която може би също ще използвам. И сега искам да се загледате добре в тези прекрасни цветове, с които може да се създаде и абсолютно натурално изглеждащ грим, както и вечерен. Доста е скъпа тази палитра също. Да не ви излъжа, 79 евро мисля, че струваше. Но разбира се, по-скъпите неща са и по-качествени, всички знаем това. Са създадени с естествени съставки. Сега мога да ви слочна колкото мога някой от прекрасните цветове. Които наистина нямам търпение да използвам. Много са приятни на допир също така. Наистина нямам търпение. Okay, и следващата палитра, която искам да ви покажа, тя е на The Balm. И аз всъщност исках да я имам доста отдавна. И разбира се, много се радвам. Тя струваше, мисля, че 34 евро. И също си има четчица и огледалце. Ето и колко сладка е самата палитра и женствена. И с много прекрасни цветове. Отново, както за дневен грим, така и за вечерен. Сега ще ви слочна и от тях. Доста са нежни, по-светлите и добре пигментирани.
Отново от Douglas, което си закупих. Това е даже на самата марка Douglas, на самата парфюмерия. Това е Powder Spray, което като пръснем ето така и ставаме по-блестящи и мирише прекрасно. Струваше 9,90 и е прекрасен за, мисля, за летните дни. Ще го използвам определено. Тук имам две неща, които искам да ви покажа, които са от един, не знам, китайски или японски, но от тези ефтините сайтове. Той се казваше Wish. Ще сложа линк отдолу в описанието. Оттам се закупих за евро 99 ето тези мигли, които всъщност са много хубави. Виждате, основата им е доста тъничка и аз съм удивена от цената и от качеството. Също оттам си закупих за около 4 евро. Ето тези 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 четки, които не очаквам, разбира се, да са с някакво супер качество. Аз всъщност взех тези четки само заради една от тях. Ето тази тук. Плоска четка, права, виждате, която е доста добра за отдолу. Но малко съм разочарована, защото е доста дебела. А другите, не знам, може и да ги ползвам, защото изобщо не са лоши. Косъмчетата им са мекички. Даже си имат и номерца, всяка една от тях. Не знам, ще видим. Както знаете, аз много обичам очна линия и си купих ето тази на Lancome за 26 евро и тя е със ето такава много удобна чечица, да нарека. Последните неща от чантичката ми са ето тези продукти на Benefit. Повечето от тях, т.е. трите, са в малки travel size, които аз искам просто да опитам. Тук имам Gimme Brow. Знаете, че от Benefit изкараха доста нови продукти за вежди. Gimme Brow, това е гел за вежди, който ги поставя на мястото. Също така е и цветен, т.е. не е съвсем чист. Тук имам Stay Don't Stray. Тук пише, че това може да служи като основа за коректор, както и за основа за сенките. Аз предпочитам да я използвам за основа за сенки. И тук имам Hoola бронзър в течен вариант. Както ви казах, в малки размери. Ето каква е консистенцията. Надявам се да виждате. И последното, което искам да ви покажа на Benefit, е ето този молив за подвеждите Highbrow Pencil, с който съм също така в момента. Много е мек и лесен за преливане с пръсти. И да, това беше последното от чантичката ми с нови продукти. Надявам се да ви е било интересно това видео. Ако имате някакви въпроси за продуктите, можете спокойно да ги зададете отдолу в коментарите. Надявам се да не ви е било досадно, че е толкова дълго видеото.
Нямам търпение, както ви казах, да използвам продуктите в новите си видеа. Затова, ако искате да ги виждате, моля, абонирайте се за канала ми, дайте палец нагоре и до следващия път!